Изпрахме един джип X5. Ето как се получи. Врати. Долу мокета. Беше много мръсен. Седалките почистихме, таблото. Тук. Отзад. Мокета беше много мръсен, наистина. Ето и седалките как се получиха. Сега вече са чисти. Отзаде багажника изчистихме. Штора. Тавана също е почистен. Всичко беше много мръсно. Задна врата. Седалки, мокет, уплътненията са подхранени, почистени. Ето и тая врата как се получи. Таблото, мокета. Кожата е изчистена, подхранена, но не е била поддържана, заради това е в това състояние. Еми това е. RTS Wrap Centre. Остава само стъклата да изчистим.